ние се намираме непрекъснато в обмяна на енергия и колкото и да не го разбираме този процес, той непрекъснато съществува. Ние се свързваме непрекъснато с нашите приятели, близки, роднини и непрекъснато си обменяме енергията. Тази енергия много често позитивна, негативна, отрицателна, положителна, точно както е в електричеството. Но сега ще ви кажа нещо, което е много интересно и което мен ме замисли, когато за първи път се докоснах до тази методика. В нашето тяло, вие знаете, има свободни радикали. Това са едни клетки, които всъщност взимат свободните електрони от другите наши клетки и така тези клетки, други наши, започват да не реагират правилно. Всички вие знаете, всички ние знаем, че тези свободни радикали са проблеми за нашето тяло. Точно затова имаме допълнително храни и консумираме, които антиоксидират, т.е. нашето тяло не е киселинно вече. Ще ви дам духовния принцип като методика за това как да се справяме. Замислили сте се защо столетниците са столетници, защо има някои хора, които удължават живота си, а други го съкръщават. Принципът е следния. Когато даваме тъй нареченото обмяна на енергия, когато даваме на друго човешко същество, което видим, наш приятел, познат, близък, роднина, всъщност вие знаете, че това сме ние. Ние даваме на себе си. И това е принципа, в който давайки на другите, всъщност давайки на себе си, ние създаваме програма в нашия организъм, в който произвеждаме тези електрони, които запълват липсващия електрон на тези свободни радикали. Точно затова те намаляват в нашето тяло. Това е причината тялото ни да се чувства добре и да издържа дълго време. Отдаването, службата към другите, това е нещото, което кара хората да издържат дълго време на планетата Земя. Когато мислиме, че някой ни взима нещо, тогава ние живееме навън. Хубаво е да мислиме какво става в нашето тяло и как може да подобриме тези свободни радикали, тези електрони, за които споменах. Свободните радикали като клетки носят в себе си молекули, които имат, които всъщност нямат, имат дефицит на електрон. Някои ги наричат, че те са увредени. А всъщност това не е така, те си имат строго специфична функция. Нашето тяло си произвежда такива клетки. Когато минат, да кажем, че това нещо, което се случва в нашето тяло, се случва и в живота навън, в градски условия, в държавата, в която се намираме. Има такива по-агресивни клетки, които, когато нямат този свободен електрон, те си го взимат от други клетки и всъщност така нарушават действието на другите клетки. Другите клетки стават нестабилни. Представете си, че все едно някой открадне от някого нещо, така нарушава неговата работа, неговата дейност. Оттам вече съответно нарушава и цялата система. Ако това нещо се превърне в една верижна реакция, всеки краде от всеки го, нали, по нещо, точно това се случва с ситуациите, когато свободните радикали се превърнат в колония и нарушат работата на нашето тяло в голям обсек в тялото ни. Тогава почва проблем. И споменах ви, нали, че реално погледнато, благодарение на това, че природата ни е дала плодове, зеленчуци, антиоксиданти, които имат в излишък тези електрони, включително и водата, някои води са уникални в това отношение, те съответно балансират този процес, за да могат да дадат съответно. Ето ви го даването. Реално погледнато, вие давате, за да балансирате самата енергия. Тоест, давайки е процеса, в който ние балансираме и успокояваме тези свободни радикали.
получавайки водата, получавайки плодовете, зеленчуците с допълнително излишък на тези електрони, ние балансираме нашето тяло, което е произвело тези, да кажем, некачествени клетки. Това нещо може да се осъществи и в нашата глава по духовен път, колкото и странно да ви звучи. Мисълта управлява тялото. Където е мисълта, там и енергията. Където е енергията, там може да създадете и поляритет. Колкото и странно да ви звучи, с едни прости упражнения и практики в движение, с едно дишане, ние може да поляризираме и да получиме тези свободни, да балансираме и уравновесиме тези свободни радикали в нашето тяло, да притежават, да придобият този електрон. Само от едно дишане, ако искате. Едно диафрагмено, дълбоко диафрагмено дишане може да балансира до голяма степен вашите клетки, които са нарушени, които им са загубили този електрон по един или друг начин. Примерно, да им е бил откраднат от свободен радикал. Това е все едно държавата да дава помощи на тези, които не могат да си го позволят. Веднага ще кажете, и в държавата има такива, които имат повече. Да, това е така. Всъщност затова е хубаво да имаш повече електрони, за да можеш да даваш на другите, които нямат такива електрони. За да има баланс. Този баланс е много важен в нашия организъм. И затова богатите е хубаво да дават на бедните. Това не означава, че бедните не могат да си придобият тези електрони. Просто системата, в която се намират, балансираната система, в която се намират, не им позволява да си произвеждат тези електрони. Те просто съществуват в тази среда. Но пък има други системи, които имат повече електрони, за да могат да дадат. Точно това е и факта и в държавата, ако искате, като пример мога да ви дам. Хора, които са предприемчиви, имат тези свободни електрони, за да могат да ги дават на другите, за да имат баланс. Това е една от причините, поради които голяма част от хората въобще не знаят как да постъпват, не са предприемчиви и седат и така са спокойни, са балансирани, искат да си доживеят свободно. Затова не бива да се сърдиме, просто трябва да приемем тези хора такива, каквито са. Това е много важно нещо и да разберем, че всяка молекула, всеки електрон, всяка клетка в нашия организъм има огромен смисъл. Когато ние контролираме този процес, ние приемаме нещата такива, каквито са. И когато имаме такива свободни радикали, пък от друга страна е хубаво. Ето го процеса, връщам се пак на предното видео. Давайки на хората срещу нас, ние съставяме програма в нашия мозък, в който казва: давайте на тези клетки в организма, които нямат, където този електрон е изчезнал и те не знаят откъде да си го набават. Тогава тяхната система е нарушена и те буквално се чудят как точно да се справят в нещата. Давайки на тези клетки, вие всъщност балансирате цялата система. Ето затова понякога е хубаво наистина да помислиме в това, да даваме повече, отколкото получаваме. Хубаво е да разберем, че ние може да се също да сме в тази ситуация, в която може да изгубим електрон, затова е хубаво пък да не сме толкова горди в тази ситуация, в която да приемеме тези неща, които ни дава Вселената, които ни дават нашите приятели. Нали? Гордостта в този случай може да ни попречи. Определено съм разбрал, че някои хора наистина не могат да разберат точно какъв е процес и те буквално искат само да получават. В един прекрасен момент те ще разберат, че системата ще ги отритне, ако не дават. Няма как. В живота, на планетата, която живееме, буквално е процес, в който има обмяна на енергия. Винаги има получаване, винаги има даване. Аз лично предпочитам да съм в този баланс, в който давам повече, отколкото получавам, точно поради причината за тези свободни радикали, за този минус, за този недостиг на тези електрони. Пийте ионизирана вода, която може да си зареждате с вашата мисъл. Една любов и благодарност, държете я 30 секунди, 40 секунди, чашата с вода. Любов и благодарност към водата, вие веднага я ионизирате, структурирате я и тя се превръща в изцелителен еликсир в вашето тяло, където балансира и структурира
водата в цялото ви тяло. Те благодаря още веднъж за това, че ме гледате. Ако ви е харесало видеото, палче, сърце, за да може да стигне до повече хора. До нови срещи! Всичко добро!